Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Movilo perdo Savo jujo mojavo Sar potato Licinelo Sar mašala Vedene Sin mi se rodi Štasti je donese mi To i od Boga mi je dar To je mamin Boži Don't
purchase your tracks today. Се радвам, че дари ме не жената, с мъжка рожба, с мъжка сила, радост тя е за душата. Слънчев ден е, как се радвам, в този ден баща ставам и на старото дърво ще зарежа с вино. Радостта да споделиме, то са здраве на детето, нека вдигнем до небето. Да е живота е здраво, нека бъде много раво, че животът е игра, лабиринт от чудеса. Ще те пазя аз в съня от туристницата зла. Айде сине, хайде сине, с ръчички прегърни ме. Аз съм твоят мил баща, теб създадох с любовта. Теб създадох с любовта. Слънчев ден е, как се радвам, че дари ме не жената, с мъжка рожба, с мъжка сила, радостта е за душата. И приятели, елате, радостта да споделиме, нека пием до зори, в този ден се син роди. Хвала Боже, благослови. Хайде сине, хайде сине, с очички погледни ме, ще те пазя аз съня от туристницата зла. Айде сине, хайде сине, с ръчички прегърни ме, аз съм твоя умил баща, теб създадох с любовта. Теб създадох с любовта. Айде сине, хайде сине, с очички погледни ме, ще те пазя аз съня от туристницата зла. Айде сине, хайде сине, с очички погледни ме, ще те пазя аз съня от туристницата зла. Айде сине, хайде сине, с ръчички прегърни ме, аз съм твоят мил баща, теб създадох с любовта. Теб създадох. Ще те пазя аз съня от туристицата зла. Айде сине, хайде сине, с ръчички прегърни ме, аз съм твоят мил баща, теб създадох с любовта. Теб създадох с любовта.
За цялото време. А ти колко на кил? А ти разу? Я оставите га сега двамата, само бабата с внуците. Дядото го няма в пенсия. Дядото го няма, дядото пече. Айде, давайте. Не се притесняйте. Един по двама, един по двама. Виж, бебе, виж, тук, виж. Яло! Са поливате ми. Давайте, следващите. Хайде, мамо. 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 Само чао, соска нито. Нека да блата чао, по чао, да те крота. О, костюми жан тръскор. Не, да. Не знам тук костюми. Али си има? Али си има? Колективна, това са место палата ми. Хайде. Хайде. Бабър? Хайде още една. Ме са кардам. Съм я стопала от лека. Други има ли? Само е тези с цветята да въфаним. И ще направим една обща и тръгваме. Хайде една обща да направим. Аз съм професионалист, няма проблема. Давай, кинул, дай една обща. Съберете се. Давайте една обща да направим. А, чакай, мета ще кинула. Не, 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 кера, чай. Айде, Жан, Саста, давай, давай. Бабо, жа туда. Ай, кидам. Ти, баба, най-терни дик, брангели. Бабо, арчи паша от внуки. Добре сте. О, куп.
Хайде, Ана. Ала, като, ала, тук пошла манда. Как би я била мъж и жомъж, моля потани, търгя маки сега. Амаро първо радост, първо бебе, търгя мако живото война. Мама рокер повесело протинела ме и сега. We'll be right back.
Ето ли не ма пари, бе?
200 тела на Европа. Същата работа, обаче остави телефона до бебето да им направи една снимка с дядото. С бабата да им направи една такава снимка. Айде. Само че ръката на малкия му го пречи. Айде. Малко залечете телефона да мой да вафана и двамата. Сидна харда, папа, от тези киндо не дуй жени. Добре, добре. Айде. Thank you.
А ваше ще да е... Е, пак черното го мръдни надолу с ръка. Знаете. Да си настанят телефона, да им направим една така снимка с бебито. Сега са времените снимки, дай са. Така са по интернет. Мерини, чаво! Майко! Айде, дядо Данчо и баба Васка от Северна Ирландия пращат за Васил един подарък. По 100. 100. 200. 300. 400. 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 паунда. Да са живи и здрави. Да са живи и здрави. Ало, като ми е. Хвата. Айде, нака са кабан. А, майко, нака са кавъс. А, да ли? А, кей хумотра, кей кем да атлиски? Това е подаръка за малкия Васил, да ми е жив и здрав. Около 100 злата, кава си ма. Снимите. Кошо сандар ми сасо и дандар ми сасо. И болница. И болница, 2000 паунда и хромота да са живи и здрави. Нека Бог да ги благослови. А канандър леля дандър чичос. 300 лева, да са живи и здрави, да сме живи и здрави, така. Майка ми и баща ми 50 лева, леля Донка и Чичо Данчо 50 лева, да са живи и здрави, и Сен и Яни 50 лева, да са живи и здрави, и Асен да е жив и здрав. Хайде да си правим с нами. Лили и Хибарза. Ала, мам, добро. Аз си ми даш мам. Ала, карам ги. Аз ще ги дам по мунда. Мангава? Ай, бабо, само свали с ръка. Не, не. Коса? Ала. Ала. Айди. Памна. Е, жантърски постали от добре. Добре. Искам 2 минути само да слезеш добро, да се ми насети и се връща с 2 минути, как съм гледал. Да, пашу,
ме учите. Айка на партивани. Там мора да първо глата. Първо ще са зарели. Да, че това ще ми ще са зарели. Айде, дама те бъчи. Айде, дама те бъчи. Айде, айде. У баба Кумару мандар, дай паста с мандар. Там е са, с това е стоизурало. Хачо! Ето хоба, баба! Ади мамо, ще? Ме тъжа то прави, да мамо, като хари. Али хари, да се бочи, че нахчо на бочи. Ай, може да то прави, да. Ето за нашия принц, да ни е жив и здрав, златен пръстен. Златни обички. Диана, не така, мама, покажи си галаницата, айди пред камерата. Чакай да покажем сега дрешките. Тема дръжа ръкова. Ето за нашия принц. Айде, сади шампунц. Айде, баба. Айде, леле, чичо. Кай кърко му е писталя? Е, тук, зали има една черна. Да, да, е тук. Ето за наша красив принц. Ирашки ти. Това е следи, чучи. Да ми жив и здрав. Айде, Андреан, не е благодаря. Айде, Диана, да съм виждава. Полека, мама. Викай, да ми, мама. И смечко, смечко, че ми дам. Аваши, аваши, матра. Хайде, да видим. How big is? На керка. Короче, давай кисель. Это нас вот такие раз. Это масло? А харьками. Кай варли меко предохор. Кай акула? Бой. Бой. То пак лачи Борисе тогда. Много красиво. Кана манда, кана дали ми бори се одна муча во кожото. Тай кога чалчи. Кај ска, само сотона. Ме тава 100 лева. Ми чай тола 50 лева. Таня, од Димчо тола 50 лева. Сочи ви здраве. Thank you.
Давайте, не са притеснявайте. Само един? Аз Мама! Айди, бабе. Можете да раз. Айди. Дедо. Ой, ой. Това е от нас, от Катя и Митко, от Драго и Гарими Бесна. Всички по 50 лева, но бързо ги дай, не се видяха. Да, ето са сами. Това е тази спадка. Чао, чао. Паднаха му обувките на принца. Айде. Така е. Ей, баса, ако наши вича. Не, ви кажа, балайки, че мама ти към не няма. Айде, аз съм си. Пробава, че балайки. Ай, живи, здрави, че са бабе. Айде, та баро топко. Илана, бабе, Илана. А там ай, ги чанта пар маса, мама. Ай, дядо! Айде, да бъде живо и здраво. Ай, лъвте, бъде. Айде, биби, маса, да ти живо и здраво. Хайде, баба, хайде. Хайде, да. Бала? Бала? Бай, рокона са! Това да бе нагът рокона с хорда и сикате. Маса, шинча. Хайде, хайде, бабри. Кайка ли? Хайде, но хайде, хайде, рокона. Не, не, баба. Окако Сошо с Дарянко, 20 лева да е жив и здрав. Хайде. Само си кам кон сотола. Кон си ка? Ми баба. Ти баба? Ми баба. Айде, айде. Айде, си стигнат. Айде. Нашата ръка локер, че? Истина, айде, бъде. Аз тук ще пал, аз тъбе си. О, како се издаринува да е жив и здрав. Айде, оставя телефон. Кой бебети чакай, това е по-голямото. Няма значение, ти е все. Иска да ти е жив и здрав, си купиш панкерчета. И да се лево. Ще се гледа, че няма как да учете. Тъмно сега две чеки стига. Живи и здрави да ви са. Ого.
Петко! Да. Но баба познае, че си най, нека Бог да ти благослови, да имаш дълъг живот и Божията благослови да те оправя си. Само си там консул. Това си мамин, да си купи пампири, моето момче. Хайде да ти е живо и здраво, не до Бог да го благослови. Мани и чорапи да обходи. Това? Да, да, бъде ли, Нераса? Сигурно, Боже. Ай, кава се отирла, да ли? Баба, бъде. Не знай кой кава, не знай кя. Айде, баба трябва 10 лева печала. Само си хранам се от дъна, че не може да се вижда. Само го тури отгоре. Айде. Така, те мачо. Айде, да, ори. Айде. Мачава. Баманчини. Балача. Да се обезина. Кай му тарика ти чаво. Кай му пъргава чаво. О, хамрус кироваринко! О, мо златос! О, мо дяйманти! За сенат! О, маминко, че чуро бухало, че? Бухало, че че напила? О, какво клетко си? О, хамрус, айде! Хоч бих взяла галка, мала галка, полностью. Айде, дай да ти снимаме! Не така. Той не закари камера, че... Ай, че... Ale, ale. Айде. Айде. Да ви е живо и здраво, Бог да го благослови. Много да ви радва. Дай да вода, дали до на 20. Ме да мром, а на 20. Още света. Ало, робова. Ой, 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 ой,
Ах, май са хилни. Да, да, обучка, може. Кажеш, кога? Ай, не право да си жив и здрав. Да растеш, да рад, не е накъде час, няма. Ай, добре. Ще ти беше така много бибинци. Добре, айде се вземи. Къде? Тази? О, че добър. Абе, с оски робла. А тата мара с. А тата мара с. А мара с. С оски чека са наши. С оски чека ли пану ли нощо мангел? Оле, бабо. Ма, тата мара с мана явна, кана като с нама с ненатки васа. Ой, дорота благослови да лъз. Кринала с калодълта благословността да лъз, бут сила таварди да лъз. Боже, благослови. Таварно са кушала ма. Благослови това ангелче Божие, да, той дарам от Тебе, Боже, Ти си го дал в този дом. Така е, Господи. Благослови майката и бащата Създателю. Да, Господи. Приеми кръжите им Исусе. Твоето помазание да бъде в този дом. Твоето благословение Божие. Милост. Да има единство, да има спасение в този дом. Един ден да Ти служи Създател. Да бъде Твой работник Божие. Милост Исусе. Отешителю Татко. Благослови дните му, Татко. Да бъде благословен Създателю. Да върши Твоята воля, Създателю. Милост Исус е отешителю. Ти си лекар над лекари, Татко. Каквото му пречи сега, Татко, чести го и цели го. Благослови го, Исусе. Вземи го в Твоите рани да бъде и цели. Милост да покажеш към този дом. Да, Господи. Дела милост да посрещаш нуждите. Да, дай благословение да има в този дом, Боже. Твоите чудеса, Твоите знамения, да, Татко. Оставям го Твоите грижи, Боже. Да, Господи. Да бъде Твоята воля, Боже. Не нашата, Исусе. Е, папо си, баба, благословите. Така е, Господи. Да имат единство, да имат любов, Създателю. Да бъдат благословени, Исусе. Те са даром от Тебе, Боже. Да, Господи. Пази ги заради мито си, Боже. Да, Господи. Арка с похорден ги понокин ги, Боже. Да. Ти бъди светина в този дом. Така да бъде, Господи. Милост, Исусе, отшителю. Да, всичко в Твоите ръце, Боже. Благодарим Ти, че те имаме, Татко. Остава ми Това ангелче, Твоите ръце, Боже. Да върши Твоята воля, Боже. Халилуя, Татко. Амин, Исусе. Само казвай, кой дава? 30 от медиа мъжа. Свекърва ми и свекърва ми праща 20 лева тирландия и зълба ми мика също. Да ви живи и здраве, ще се играете още малко. Кой минава? Асен китайца. Ето, да скупи памперси, да бъде по-пособено. Живо и здраво с мен. Скаш ли да снимам? Да. Ачи. Ела. Чакай, махай си чак. Ела. Сега, кипа сега. Ай, ще чу го дам. Ай, не, не. Букало знам, Лена, това е стариха са. Апа. Айде, мам. То ти, дека ми не знам. Гледай, дядо. Ай, как ти се обявиш? Ай, ти бе толкова много. Това не е на мои обувките. Това не е на мои обувките. То ти е лана само.
Айде, да е живо и здраво. Ай, отлача. Ба, удара, кай дума, я. Точи. Баба Станка, Жоро и Нора. А не, Сара! Ой, дели, оба бабишко. Ох, младче, че е лове, Божи. Ох, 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 да, от киса с това сто баба. Командър Алиус? Командър. Хочу, хочу, без кеста на сестра. А, бабо, дома няма скоро порду. Собра, Калу? Да, Божи. Ого, Боже. Давай. Ади, ади. Ай, ади, ади, папа. Ади, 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 храмки. А, бада, бе. Ай, баба, ако чарва ги. Айде, да ли живо и здраво. Манда, андар Капалюс, андар Мизовата, андар Лакоро, да е живо и здраво, Бог да го благослови. Хайде, не са тук нас, не са. После къд аз не към това пилю. Май са на сама. Не са не са, не са, че па е чомо. А тук към лада екстримка. Манда, и Анда Ледиас, на бабчо. Айди, хазо. Ой, тази. Че? Айди, хазо. Проверяйте, ги не кайте. Това са на мисля, че добре. Айди, помежи. Баба, баба, туро база вода, дай. Бокало? Жим чао си там, са сто месо, къде му скрима на панки. Що ви пи? Да, кажи на мама. Казва баба претърхира в пашаланите. Казва с хана разговаря. Че ни мира бара чила. Да е жив и здрав. Ай, здрав, хвата, защото жив и здрав да беди. А не, дик да искате. Бухало. Хелло! Точи, мама. Точи. Покерим да е това последни джели. Добре, да ще ги издрави. Покерим. Аз съм избегала от
Да, харе, опрата си и резлака на его агрите. Катя ги нажала, опрата нажала. Аки андар, Катя, да ли си с Аки манда? Кина с кипа, пирся, вай далей! Вай далей! Ти се бар три песни на Мара с оскилкам. Отворота ламза. На ком хилто Мара. А дон тике! Латер дина и сита чутка джаз. Там ти са стоста от товарото пфручки. Бабо, бабо. Тата майко. Мабара ма пфручки, бабо. Са стоста от товарото. Потърпа якава. Потърпа якава. Бахта да го става от пру. А Мара, да ти това са ужасно. Ай, ти никога не са, няма ли ти са, да са жени и здрави. Васко да расте, край нази. И бабалански ли постеляни и чала бабки Васо. Там тук е састо место. На място бъде точно. Нека бъде жива и здрава, Господи. Ето тук мама му кожа, че мама от това. Ето тук е добре хами. Стартала са мала на хората на мъжа. Честито. Мерси. Сукетна. Добре. Адам да Яни андар Ирландия би чална пизделега. Губа за Гиса. 30 лева. Матоко си дълго. Чистите ни ти. Комби чала сам. Итана от Дресандър Ирландия 50 лева. Тана Мандар 30. Чистите ни ти, да ти бъде благословен бърчет, да те радва. Това че би векъс. Това са хапта варо. Ме нищо на какера това, даде. Това е злачите руки. Е, мога кеми. Това мора прат. Това е паперите. Ей, че мама е бъде чурата. Това си кава. Това е хапта варо. Халяло, мумруш! Капаги с мудан, да бъда да е! Беше е това. Това си как много от паро. А че? Какво се че? Ай! Назаре! Всичко пало, виска да е, ба! Ай, че, ма, че, по-сеха.
както. Така, готов ли? Чаво, Василес? Ала, бабишко! Бабишко, бабишко! О, сутер дам, бе, давай! О! Маро, бе! Сам че рамо, бе! Да се снимам с бебчето. Расчо! Майсто стар с хари. Але, Рудова, але, Рудова, Рудова. Айди. Покалям би вас, чо? Защо беш тут, а? Тут е? Тут, не бидо тут. Айди, мишко с бича за 50 лева, там са аз на веста за урага. Нищо ма да стои малка там. Ай, тади, бабо тлачо, бабо си! Айде, там час ги 50 лева, тлики на пъски пампан са там утрън. Ай, бабо тлачо. Виж, че се нанизва той. Миша, не изкара ми на малка. Няма как. Трябва от Бога да се трябва. Чика, не до Мога да ги радва. Амин. Дай Боже. Отлачим тези. Не си корова.
дъсци. И сега оставам да ще издам от висока. Хайде всичко, Бога го усе. Ей, зърне! Ай, ти кандър!